ajde ovako, ako ima tu inakva pozicija i rekao ti nije, kaže i nije besmislen na Europskoj uniji. I kaže me da vi može da pravite pregovori samo ako priznajete da vaše koreni su makedonski. Oh. Da li je to dobra pozicija? Kako se чувствувате вие? Ами, няма да ви отговарям, защото аз, например, с усмивка би го приел, но иначе сте прав принципно от гледна точка на национално самочувствие и това е един разговор, който е много полезен, между другото и с това, че не беше особено дипломатичен, но това пък показва степента на емоциите в Република Северна Македония в контекста на българската позиция. Аз ви благодаря за това интервю. Петре Шилегов, който е кмет на Скопие, беше наш събеседник и член на ръководството, разбира се, на Социал-демократическия съюз в Република Северна Македония. Сега отиваме към реклами и новини.